тези хора, които протестират пред общината, за тях не ви пука заплата. А тези хора, които бяха отпред пред общината и протестираха, вие не им увеличихте заплата на тях. Да, защото това бяха хора, които са от други сектори, както видяхте. Но добре, защо? Хората в здравеопазването... Значи вие делите хората, така ли? Само на мене ме поздравихте, господин Петков. Господин Петков, за тези охрани? Какво правиш, бе? Аз се дръж културно. Господин Атанасов, са тези хора тук, които така се путат. Виж, аз не се путат. 20 симпатизанти ли са? Виж на промяната. Виж, аз не се путам. 20 симпатизанти ли са тези хора, които така се? Айде, още охрани дойдоха. Още охрани. Господин Петков, писа тези охрани. Какво става? На този театър винаги охраните пускаме тук. Леко, леко, бе! Леко, бе, какво правиш, бе? Господин Иванов, какво става тук за тези охрани? Какво правите? Добре, що се путаш? Пусти си корема, малко. Пусти си корема, не стяй корема. Не стяй корема. Няма за тия лакти, бе. Какво правиш, бе? Не, спокойно. За тия лакти. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Защо го буташ така, му човек? За тия дете ми правиш че моля ти се, не. Айде, разкарай се от тук. Добре, сега държи се прилично. Айде, разкарай се от тук. Айде, стига с тези силски номера да ги правите. Става ли? Какво сега? Стой, че дърчка. Бойко, Рачков ли ще ме будаш? Какво правиш? Няма нужда от агресия. Айде, дръж се малко по-културно. Става ли? Господин Петков ще развали събитието, ако не ги разкарат тези хора. Защо тези хора ми идват тук при мен ме боскат? Няма никаква идея. Няма охрани. Ето този човек ето застана тук. Срещам се с хората. Не ме бутайте, става ли? Исках да ви питам. Питам, питайте ви за вода. За вода искам да ви питам нормален въпрос. Добре, искам само 2-3 въпроса и да оставам. Добре, казвам. Сравнете си охраните, ето ги вижте ги. Не, чуят се дали да ни подкрепят, не са доволни от сглобката. Може ли се снимам? Добре, къде отидаха 200 000 гласа? Билбордовете къде са ви? Да не ги изял пудела тези билбордове. Говоря си с дамата, няма да говоря с вас. Може да махнете камерата. Добре, това, което написаха, че след фалшификациите на Лена Бориславова, вие ще отидете по островите. Казвам ви, че няма да говоря с вас. И ще вземете пуделите и пачките там. Вярно ли? Вярно ли, господин Василев? Приятели, пред НДК се намираме и очакваме всеки момент да излезе тук от участие в лице заместник кметът Иван Василев, който каза, че не го интересуват заплатите на софиянци. Моята заплата млади хора и няма кадри хора. Нас не ни интересува вашата заплата. Не ни интересува вашата заплата. Моля! Току-що! Това няма как да го спестя. Току-що казаха, замкмета ни каза, че нашата заплата него не го интересува, колеги. Това чухме, това е записано на камерите. Помните, едни хора, които протестираха пред Столична община и той каза, вашата заплата не ме интересува. Очакваме всеки момент Иван Василев да се появи, заместникът на Васил Терзиев. Ето го идва. Ще мълчи идва с пиарката Ани. Здравейте, господин Василев, как сте? Здравейте, господин Караколев, много ми е приятно. И на мене как сте? Добре съм, благодаря. Вие как сте? Нормално. Да кажете до кога напук ли правите на софиянци тук с реорганизацията на движението с този проект? Вижда, че всеки ден протестират срещу вас, Не. Наистина мога да кажа един глупав проект. Не знам защо го правите, честно казано. Хората нямат как да минават. Тук стават задръствания. Ужасно е просто. Не знам защо го правите даже. Гневът от безумната реорганизация на движението в центъра на София, на Патриарха, булевард Витоша и Фритьов Нансен расте с всяка изминала минута. Всяка вечер недоволни граждани блокират движението в центъра на столицата и настояват безумието да спре. Кажете ви, защитете се по някакъв начин. Хората има как да минават, както виждате, дори вместо да се блъскат велосипедисти с пешеходци. Навсякъде велоалеи. Не, навсякъде днес валени са на пътя. Аз примерно не съм шофьор, нямам кола. Да. Вие как се придвижвате? Аз се движа с градския транспорт. И но това, което виждам, някой път си мога да си хвана такси един ден в месеца, примерно, ако закъснявам. Но дори с такси, с кола, не става ужасно, няма откъде се мине просто. Ами как да няма откъде да се мине? Виждате, че има и в момента няма задръствания в момента. Има задръствания на булевард. Искате ли да отидем да видите? Хайде да отидем, ако искате заедно. Ще отидем да видим. И какво, къде е задръстването, да ми го покажете? Има задръствания там, постоянно.
Не съм съгласен. В пиков час пик минава ли сте оттам? Идвайки насам към студиото, минах оттам и видях, че има нормален трафик. Нормален трафик, добре. Да. Добре. А тези хора, които минават оттам, интересува ли ви вас за тях? Естествено, че ни интересува. На вас ви дигнаха заплата с 3000 лева, нали? Сега. Не само на мен. И на други хора, добре, но на тези хора, които протестират пред общината, за тях не ви пука заплата. Не ни интересува вашата заплата. Защо да ме интересува? Моля! Това казахте вие на протеста. И за вас, според вас, на човек, ако не му пука, ще увеличи ли с 30% заплата на тези хора? На тези хора, които протестираха. 10 години никой не им увеличава възнагражденията с толкова голям процент. Добре, те не са протестирали до сега, сега се протестират. Защо не са протестирали до сега? Истината не са протестирали. Протестирали са, но решение не е намирано. Добре, да кажем, аз и господин Терзиев, вие друг кмет на София, виждали ли сте да слиза при протестиращи? Последните 15 години ми кажете. Не повече. Аз живея в София от кога? Не живея от 15-6 години. Разследваш журналистите, проверете. Дали имат кмета на София, дали архиви, дали протести, дали слизал някакъв. Важното е, че нашата отговорност я показваме с дела. Добре, вие слязахте при протестиращи, окей. Увеличихме възнаграждението. Някъде, добре, чест Ева, мога да кажа на чест български език. Увеличихме възнаграждението на медицинските с 30%. От 1350 на 1890 лева. Това показва с дела как кметът на София, мен и всички останали колеги в Столична община ни е грижа. И ни е грижа за достойното възнаграждение на всеки човек. Добре, казахте, че сте вдигнали с 5-600 лева заплати, вас ще дигна с 3000. За булеварда. Мога ли аз да питам нещо все пак, нали? Заповядайте. Да питам все пак, ето да не се караме пред великата на Маргарита Хананова. Не се караме, ние си говорим. Може колега да покаже там как минава. Искам точно това да ви питам. Хората, когато протестираха там, те не бяха дори медицински сестри. И вие как, че не ви показва тяхната заплата? И с делата си им ги увеличих. Така ли? Вие не сте по думите? Защото някой само по думите обаче. Ама тези хора, които бяха отпред пред общината и протестираха, вие не им увеличихте заплатите на тях. Да, защото това бяха хора, които са от други сектори, както видяхте. Но хората в здравеопазването... Значи вие делите хората, така ли? На тези ще увеличим, на тези няма увеличим. Не. На тези не ни показва заплата. Не е така. Увеличихме, пак ви казвам, здравеопазване, транспорт, култура, общинска администрация, на общинските съветници. Няма две категории общински съветници, защото допреди една година всеки получаваше възнаграждение. Едни общински съветници получаваха възнаграждение, в едни бордове, други не. Така че показваме принципен подход. Се вдигат заплатите на кмета. Решението за увеличаване на заплата е на общинския съвет. Не е на кмета, за да може да бъдат увеличени заплатите на районния кмет, на заместник районните кметове, на кметовете на кметства, които реално са при хората и при техните проблеми и зависи тяхното решение, трябва да се увеличи заплатата на кмет. Тези хора, които бяха отдолу и протестираха, не ви показват техните заплати, защото не ви подаряват часовници, нали? Пука ми, увеличих ги заплатите с... Иначе подаряват ли ви часовници? Не ми подаряват. Пачки, пудели? Вече сте инструктирани да не носят часовници. Така че, мисля, че темата е ясна там. Добре, благодаря ви. И аз ви благодаря. Видяхте Иван Василев, кметът, който каза, че не му пука за заплата на протестиращите. След като ви покахме заместник кметът Иван Василев, сега ще се опитаме да хванем съпредседателя на Продължаваме промяната Кирил Петков, Асен Василев и други интересни лица от коалицията, които днес откриват своята кампания. Тук. Здравейте, господин Кънев, как сте? Не съм виждал отдавна. И аз вас. Поне 10 години не съм ви правил интервю, сигурно. Това нещастие. Известен човек като вас, евродепутат. С какви амбиции влизате сега в парламента? Прецакаха ви малко, чак на 5-то място, неизбираемо. Не се чувствам така. Вие ще играете с преференции, предполагам? Разбира се. Но ако не влезете с преференции, няма да може да влезете. 5 човека едва ли ще може... Ако не вляза с преференции, не съм заслужил да вляза. Значи това е единствено нещо. Вие да бяхте последен тогава? Няма никакво значение. Добре, човек като вас, може би с най-много опит от цялата листа, да е на 5-то място, за мен това ще е да обида, ако бях на ваше място. Не се ли чувствате така? Не, аз не го чувствам така, така че явно имаме различен поглед. Не, така ми се струва. Не, добре, може да не ви стигнат 5, 10, 20 гласа от преференции, да имате най-много преференции от всички, но да не ви стигне някакви малко гласове, защото знаете, че все пак за да се пренареди листата не е малък, доста са гласовете, които трябва да имате като преференции. Значи, миналия път имам 35 000 преференции, така че съм това само ваши фенове, избиратели, напълно спокоен. 35 000 гласа, човек, които ви харесват, вие сте техният човек в политика, така ли? Това са резултати. Или тук може да се каже и някакъв корпоративен вод. За купен не говорим, може и да има, не знам. Не ми е известно да има корпоративен вод, със сигурност няма купен. Не сте купували? Не. Само сте ги черпили бири?
Миналия път това не го правих миналата кампания, така че този път ето ще има повече гласове. Този път по този начин се събира ги подкупате хората. Набира сърда, нали? Това е слогана сега на кампанията. Не, това е една серия срещи, разбира се, че не е слоган, но... А добре, като цяло ПП е погълна ли ДБ? Нямам такива наблюдения аз. Защо имат повече хора на избираеми места и в евролистата, и в листата по райони и така нататък? Не съм участвал в преговорите. Мисля, че сравнително равнопоставена ситуацията, отразява настроенията, но не влагам никакъв драматизъм тук. Но сега ще е малко работа. Подготвям се за изказването. Естествено, той има време. Има още 15 минути, ще изпълнявам. Благодаря. Надяваме се да не ви притесняваме. Доволен ли сте от това, което направи пък Лена Бориславова? С фалшификат гейт сега на Корал? Изобщо не познавам случая, съжалявам. И вие къде бяхте в Европа? Или пиете бира с хората и не гледате? И едното, и другото. Някои хора подправят документи, тези хора нареждат и листи. И едното, и другото. Но смятам, че знаете ли... Кирил Петков става служебен министър с измама. Предизборни кьорфишеци не следя и не коментирам. След изборите вече може да се разбере. Не се чувствате обиден, че тези хора са пред вас в листи? Категорично не. Добре, успех. Само на мен ме поздравихте, господин Петков. Айде не се бутайте. Айде не се бутайте, става ли? Господин Петков, за тези охрани? С какви амбиции влизате само може ли? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Я се дръж културно. Я се дръжте културно. Какво правите? Господин Танашко, са тези хора тук, които така се бутат. Виж, аз не се бутам. Ваши симпатизанти ли са? Виж, не са промяната. Виж, аз не се бутам. Ваши симпатизанти ли са тези хора, които така се бутат? Не познавам всички хора. Да пазят Кирил Петков. Ето този човек е, този човек също така се бутат. Вие държите се като охрана. Ти ме удари отзад, бе. Аз не съм ви докосвал. Айде, още охрани дойдоха. Още охрани. Господин Петков, писа тези охрани. Какво става? На този театър винаги охраните пускаме тук. Леко, леко, бе. Леко, бе. Какво правиш, бе? Вие ме питате. Спокойно сега. Вие дали се замислите какво правите? Що кавалер сте? Настъпихте ме и ме прибирате. Ето, нови охрани идват. Приятели, вижте какво става. Вижте какво се събрали. Вие не сте ли дошли при Кирил Петков? Младо момче се извини. Да, минах, да, през 20. Не говори за майка ми още. Ето тези хора явно са дошли да са охрана тук. Аз съм ви по-важен, отколкото Кирил Петков. Никой не ми е настъпал. Вижте как ме държат тук периметър. Господин Иванов, какво става тук за тези охрани? Седим си. Какво правите? Добре, що се буташ? Пусни си корема, пусни си корема, не сяй корема. Няма... За тия лакти, бе. Какво правиш? Не, спокойно. За тия лакти. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Защо го буташ така, му човек? За тия дето ми правиш? Моля ти се, не. Ай, разкарай се от тук. Добре, сега държи се прилично. Разкарай се от тук. Айде стига с тези селски номера да ги правите. Става ли? Селските номера вие ги правите. Аз не правя нищо. Законите и за вас въжат. Да, няма буташ. Какво сега? Стой, че дърчкат. Бойко Рашков ли ще ме будаш? Какво правиш? Няма нужда. Дърчкат, Бойко Рашков ще ме будаш. Няма нужда от агресия. Айде дръж се малко по-културно, става ли? Господин Петков, сега се стана там на трибуната, ако не ги разкарате тези хора. Господин Петков ще развали събитието, ако не ги разкарате тези хора. Ами, ако продължавате така, ще застана там и ще ви развали събитието. Господин Петков, ако не разкарате тези хора от мен, ще застана там и ще... Защо тези хора ми идват тук при мен и ме блъскат? Няма никаква идея. Няма охрани. Ето този човек, като застана тук. Срещам се с хората. Не ме бутайте, става ли? Исках да ви питам. Какви са амбициите ви за вода? За вода искам да ви питам нормален въпрос. Добре. Ефо, снимай. За вода, вярвам, че има мнозинство в България, които искат съдебна реформа. Има мнозинство в България, които искат да има различни служби. Има мнозинство в България, които не искат корупция. Това е ППДБ или са други партии? Това са всички български граждани.
Добре, не, първо място, второ, трето, на кое място? Защо има такъв отлив? 10%? Няма, не е страшно. Социологията дава 40%, господин Петков. Леко, бе. Не, благодаря. 10% дава социологията, ще загубите. Сега съм дошъл тук да срещна с хората. С тебе се виждаме често. Добре, искам само 2-3 въпроса да оставам. Добре, казах. Сравнете си охраните, ето ги вижте. Не, казах. Мнозинството на българските граждани искат нещата, които ние искаме. Добре, ще успеете ли? Дават ви социологията, 10% не задават гал. Помните ли първия път колко ни дадяха социологията? Най-първия път. Де факто не вярвате на социологията, така ли? Не, аз вярвам, че има едни 7-8 повече процента от хората, които в момента се чудат, но накрая ще гласуват. Да, но ще гласуват за нас. Чудят се дали да ни подкрепят, не са доволни от сглобката, но виждат, че не сме ги предали и накрая ще дойдат при нас. Но днес започва кампанията, няма ги тези билбордове, имахте хиляди билбордове на предна кампания, нямате слоган и визия официални, които сте пуснали. Защо се бавите с тези неща? Ще има. Ще има ли? Всичко ще е наред. Против Левски и Борисов, ако управлявахте 9 месеца с тях. Любим журналист. Аз нещо да кажа ли? Здравей, много съм добре. Така? Да, много и да ви почерпя. Как управлявахте Левски и Борисов 9 месеца, пък сега сте... Господин Петков, само последен въпрос. Все пак не казахте за фалшификатки, за корал. Какво се случва там? Аз ви гледах едно участие, че чакате делото. Мога ли да кажа нещо? Да. 3 години в политиката. Ако единственото нещо, за което ДАНС и МВР могат да ми изкарат в момента е въпроси как съм излязъл от едно НПО, което е природозащитно и накрая даже съм разрешил каузата, аз съм горд. Представете си, преди 3 години, 0 лева, излизане от НПО, това е единственото, което могат да въобще да говорят. Но все пак не е ли измама? Това не е фалшификация? Благодарим. Не. Отговорих ти последен въпрос, казвам. Не, благодарим. Не. Имаме разговор. Да, господин Васил, само 2-3 въпроса. Тя колежка. Само 2-3 въпроса оставам, нали може? Не може. Само за амбициите искам да питам за вота. Господин... Само ми кажете, господин Васил. Може ли да не сте накален? Говорим си с дамата. Къде се виждате? Първи, втори, трети, четвърти? Само 20 минути е елементарен въпрос. Къде се виждате на изборите? Говоря си с дамата, няма да говоря с вас. Казах ви го 3 пъти. 10% разлика ви дава днес Галап. 10% ще изоставате. Това не ви ли притеснява? Не. Защо? Говоря си с дамата, няма да си говоря. Добре, къде отидаха 200 000 гласа? Билбордовете къде са? Да не ги изял пудела тези билбордове. Говоря си с дамата, няма да говоря с вас. Може да махнете добре, това, което написаха, че след фалшификациите на Лена Бориславова, вие ще отидете по островите. Казах ви, че няма да говоря с вас. И ще вземете пуделите и пачките там. Вярно ли? Вярно ли, господин Василев? Айде, момченца, айде, дръбнете. Лъчук, дръбнете. Аз изключително съгласна така. Защото е малко разлика. Леко. Махнете се. Не така да е, моля. Може ли нахалството да си го занесете вкъщи, а не тук? Вие като Бойко Рашков, бутат телефон, чадър имате ли? Не, да ме виждате с чадър. Къде е Бойко Рашков? Сега ще говори с Махнете се, докато говоря с избиратели. Защо не е водача с Перник, Бойко Рашков? Ето. Урусите охранители тук. Айде да мина, да не ми препречи пътя, може ли да мина? Защо трябва да обикавам? Защо трябва да мръв? Няма нужда да... Добре, сега, какъв си? Кажи ми, охранител ли си, какъв си? Аз съм човек, който е част от политическата организация. И според нас... Как се казваш? Няма значение. Може да не ми се представиш, да кажеш, че част от политическата организация? Няма нужда толкова агресивно да се подходи. Охрана ли си, какъв си? Член съм на политическата организация. На Продължаваме промяна, да. Как се казваш? Няма значение. Моля ви да не се държите толкова агресивно. Щом тук пазиш някакви хора, буташ, правиш на охрана, има значение. Пазим някакви хора, защото виждаме, че... Добре, оставам. Айде. Толкова нахален. Отивате в Европа, оставяте хората тук и затова може би някаква... Понеже сега трябва да говоря на сцената и си мисля малко върху думите, които ще кажа. Добре, да преговорим, какво ще кажете? Чакайте още малко, ще ме чуете. Искам първо за ексклюзивно, какво ще кажете? Не може, не, за сцената е първото. Добре, аз искам да ви питам, вие как виждате изборните резултати? Първо, второ, пето място, 20? Аз не съм гадател, крайна сметка. Защото ви дава 10% разлика, ГЕРБ първи, вие 10%.
Да, видяхте тези социологически. ДПС и Възраждане, а даже някаква социология излезе, че сте четвърти. За това отиваме, имаме един месец кампания, за да бъдем до хората, да им обясним. Но кога ще почне тази кампания? Няма ви ги билбордовете. То не може да има... Миналата кампания имахте хиляди билборди, сега ги няма. Първият ден, в който може да има билборди с номера, защото... Слоган, визия... Днес почва кампанията. То във вчерашния ден, ако има кампания, ако има билбордове с номера, с преференции или си беше ти избираш ли какво беше предното? Сега нямате слоган. Сега още не сте да... Сега ще го чуете. Няма ексклюзивно да го дам тук зад кадър, зад сцената. Добре, айде хванем госпожа Толя. Госпожа Толя, здравейте, човекът, който бутна паметника на Съветската армия. Вие ще останете в историята. Здравейте. За някой с добро, за някой с нето, с лошо, може би. За някой може сте ангел, за някой може сте дявол. Абе, вие какво посторихте, че ще бутате, бе? Найо, какво става с къщата, Найо? Здравейте, госпожо Борисова. Всичко онлайн. Може ли да ме направите шеф на някакво предприятие, например, да фалшифицирате някой подпис? Помолете вашите работодатели от ГЕРБ. Кои са? От ГЕРБ, така ли? Да. Добре, супер ще. Аз обаче ще се наема друг адвокат, който е по-добър от вас, ще ви осъдя сега. Добре. Да. И как разбрах, че сме работодатели? Благодаря ви за вниманието. Продължете тезата. Не мога да говоря за вас. Продължете тезата. Не се ли? Не се ли? Кажете. Не се ли? Кой ми е работодател? Не се ли? Кой? Не се ли? Кои дали са? Тези. Същите. Кажете, жена ви има повече смелост от вас, кажете. Кажете вие. Или тя има повече пари от вас? Кажете да имате смелост. Кажете. Имате ли, нямате? Кое? Какво твърдите? Кажете какво твърдите. Или някой друг. Кое? Какво твърдите? Кажете. Оставете ли се да ваши мазки? Кажете какво твърдите. Абсолютно нищо не твърдя. Пожелавам ви да сте здрав, дълги години да упражнявате професията и Тези топли думи да завършим. Благодаря много. Аз искам да сте живи и здрави, да си имате едно хубаво семейство. Но искам просто да разбера за фалшификат гейт или корал гейт. Какво се случва там? Защо фалшифицирахте подписи Кирил Петков да стане служебен министър? Това е по времето, когато беше парапета. Ето, господин Иванов, аз съм ви питал за парапета. Защо не кажете сега? Благодаря ви за вниманието. Това беше по времето с парапета, когато вие влязахте в Желая ви прекрасен ден, много светли празници през този месец и чудесни професионални успехи. Аз ви благодаря. Кажете за фалшификат гейт, госпожо Борисова. Кажете някой друг да питате нещо. Добре, вие видяхте ли ги парапета тогава? Здравейте, госпожо Борисова. Красива жена като вас ще избият мъжете за вас и логично, нали? Но да кажете все пак какво се случва с премиера, това клипче, което се появи, в какви отношения сте? Не се занимавате с такива глупости и неверни неща. Няма значение. Сега видя се клипчето, защо са неверни нещата? Какви са ви отношенията с Кирил Петков? Само за една секунда да питам, за какви са отношенията с Кирил Петков? Добре, вижда се той, че там ви пипа нещо, търси под вашата пола явно. Може резервни ключове да търся, не знам. А още ли сте годиници с Мирослав Иванов? Още ли сте годиници? Само това ми отговорите. С Мирослав Иванов още... това е неговата халка. Още знам. Той не ревнува, така ли? Кризисна мярка, защото са в криза! Здравейте, господин Иванов. Питаме, видяхте ли клипчето, на което премиера Кирил Петков докосваше вашата годиница Лена Борисова? Как е инсинуация? Как ще коментирате това? Все още ли сте годиници? Господин Иванов? Отговорите на въпрос. Имате нещо на главата? Рога. Не си вие не гледате. Там? Господин Иванов каза, че това не е Ще си поговорим с човека. Той нека да си говори. Днеска цяла вечер може да си говорите. Аз искам един въпрос да ви задам за фалшификат гейт само. Вие пак дойдохте тук. Госпожо Борисова, кажете, защо ви се фалшифицирахте тези подписи? Както ви казах, благодаря много за вниманието. Само ми кажете, защо фалшифицирахте подписите? На прокуратура и на съд. Благодаря ви и на вас. Само на прокуратурата и на съда? Да. Но тогава може да не сте в България, може да сте някъде другаде. Може да отидете на островите. Спокойно. Нали всеки ще си има остров от вас? Тук съм и никой не си тръгва. Купихте ли си остров? Аз къща в Барселона нямам, че да ходя там. Купихте ли? Така, нито остров, така че, за съжаление, за ваше най-голямо и огромно съм тук. Танасов, той разпределя островите. Къде е? Наско на културата. 4 години ще опаткаме ситуация.
демонстрацията и всеки ще си отиде на острова в Тихия океан. Много хубаво интервю. С хубав уикенд. Много хубаво интервю се получи, браво. Добре, ти видя ли снимката с парафета, видеото? Не съм. Цеко, здравейте! Какво става? Такива огромни суми жена ви е взела от общината. Какво толкова е съветвал Васил Терзиев? Нейната фирма. Що бягате така, господин Цеков? Припомняме, че стана ясно, че заместник-кметът по финанси на Столична община Иван Василев е сключил консултантски договор с фирма Infinitus. Фирмата е 100% собственост на Деница Цекова, съпруга на Андрей Цеков, депутат и бивш министър на партия Продължаваме промяната. Всички виждат кой се блъска. Не знам, аз не бях това, който съм. Вие сте, че въобще ми препръщате пътя. Аз съм свободен гражданин, който може да бъде на този площад. Не виждам да си много свободен, явно си на заплата тук. Направо от Сорос, от Илюминатите получавам пари, от Бил Гейтс, ето дори колечка ми платиха. Приятели, виждате какво става? Пият си евроатлантическите напитки и си ходят под дъгата, карат си тротинетките и се правят на охранители. Тези руси момченца с обичките, вижте с обичките, се правят на охрани тук.